Пожар в голям търговски център в София. По първоначални данни той е възникнал в помещение на последния етаж на сградата. Здравейте, започваме с най-важното. Няма жертви или пострадали. По данни на пожарната, инцидентът е възникнал в 11 часа. На място са изпратени 10 противопожарни автомобила, тъй като става въпрос за голямо търговско помещение и това е протокол, който трябва да бъде спазван от службите. На място огнеборците установили, че е тръгнал пушек в комина на едно от заведенията за бързо хранене, но огънят и пушекът са били овладяни много бързо, така че в момента ситуацията е спокойно. Не се е стигнал до евакуация. Задимяването е предизвикало лека паника, но в момента нещата са спокойни. Проблем обаче остава силно затрудненото движение тук в района, но какво още казаха от пожарната, нека да видим. В 11:00 е получен сигнал за пожар на покрива на търговския център, като по плана за съсредоточаване на сили и средства, ние сме длъжни да изпратиме съответно всички коли, които трябва да бъдат тук. Колко екипа? 10 пожарни екипа. Като при пристигането се установява, че гори комин, монолитен комин, стабилен комин, гори мазнината, не самия комин, гори мазнината вътре в комина и реално се оказва, че няма опасност за хората, затова не е извършвана евакуация. Ето преди няколко дена даваха новините за заведение, което се е запалило, мазнината. За Парадайс става на въпрос. Видяхте, че гръмнаха всичките медии, видяхте, че социалните мрежи гръмнаха пак. И аз го правя това видео, защото съм изнервен много, понеже има много заведения, които не си чистят аспирациите. Не става на въпрос дали имат време, дали нямат време, но това трябва да се знае, защото не става така. Ето, видяхте какво каза човека, 10 пожарни, хората снимат постоянно и непрекъснато, както се казва, нали, забавление за хората. Но работата си е сериозна и не е майтап. Въобще даже не е майтап. И затова много често апелирам в тези видеа, затова се качват снимки, затова се пишат постове във всички социални мрежи възможни, за да може да сме хем по-лесно намируеми за хората, разпознаваеми за хората, да видят какво можем ние, но и да знаят, че има кой и че нямат оправдание. Това е. Нямате оправдание да не си чистите аспирациите. Виждате, че не е по ваш избор. За съжаление, ние сме свикнали тук малко по-различен е менталитета на нас, да викаме, ще видя, ще помисля, даре, ама то не пита. И тези може би са искали да я очистят, ама някога и накрая идват пожарни, снимат телевизии, снимат някакви хора, после качат в социалните мрежи и така. И после отдолу коментарите са супер негативни. И за това аз ви апелирам пак да знаете, чистете си аспирациите, особено сега. Става топло, в кухнята е топло, отвънка е топло, мазнината се стича, взривоопасна среда. А и няма никакъв смисъл да имате нещо, което не работи. Тази аспирация е сложена, за да може да ви помага. Тя е задължително да я имате и за това трябва да се обслужва. Както си обслужвате автомобилите, всички сме така и това нещо. Това е една машина, която трябва да се обслужва. Това са ви белите дробове в кухните. Не може да не се обслужват или примерно се почистят един път и после пак някога във времето. Няма такъв вариант. Знаете, трябва да се чистят периодично, за да може първо да е безопасно, второ да е ефикасно. Това е положението. И да кажа още нещо, понеже преди няколко дена ми се обаждаше един клиент, който разбра, че ние не сме от неговия град. За някои хора това може би е някакъв проблем. Искам да ви кажа, че Аспирации Про обикалят държавата. Ние сме мобилна група, чистим аспирации навсякъде. Подчертавам го, навсякъде. Независимо къде ви е обекта и откъде ни се обаждате. Не мисля, че това е проблем. Ако искате да ви се свърши работата както трябва, аз не мисля, че е проблем това нещо за вас. Нали, дали се обаждате от Варна, от София, от Бургас, от Видин, от Хасково, от Пловдив, това няма никакво значение. Нашия обхват е в цялата държава, така че обаждайте се, разпространявайте, споделяйте,
Харесвайте, затова се правят тези видеа, затова се правят тези постове, затова всичко това се прави в полза за вас. Не за нас, а за вас. Защото когато всичко е наред при вас, всичко е наред по принцип.